Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Minecraft, където с монстъра ще играем Build Battle. Преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Напомням ви, че днес от 16:00 съм на живо в Facebook страницата ми, където ще играем Minecraft в пакта GTA 5 Roleplay. И най-вероятно някои други игри, като освен това ще направим и раздаване на GTA 5. Така че не изпускайте стрима, линк към него може да откриете долу в описанието. Я, това прасе агент ли е? Това е прасе агент! Бах тякия скин, човек! Така, темата ще бъде... Butterfly, джетски, лодка, джетски? Айде джетски! Гласен съм, търно малко лятно така. Айде! Знаеш какво, ако искаш ти направи един джет, аз ще направя друг джет. Само че добре, трябва да направим... Чакай! Ще мога ли да го направя това цялото във вода? Мога! Идеално! Ей, не е толкова с голям джет, бе, брат! Ох, майко... Еми аз ще направя тогава син, ти ще му почваш червен. Ще го започна някъде... А, лошо. Така, някъде ето тук. Добре, ще го карам по твое, за да ги направим еднакви. Само че аз няма да използвам такова черно. Ти си ненормален. Добре, дай ми хубаво черно тогава, да ти видим твоето. Бате, това не е черно, не знам дали виждаш. Виждам какво е. Стой сега. Моя ще е някакъв явно по-малък, по-ниска мощност. По-малък ли е? Не знам. Ето тук. Това трябва да е навътре вече. Тук ще му е седалката. Той искам да направя спирачките някак си, ама. Може би с черно стъкло. Били ми дал стъкло. Чакай бе брат, давай, сапа ще ти дам и материали. Не, ти бе брате. Играта не ми го дава. Но ми играта... трябва твоето стъкло, знаеш. Играта не обича да ти дава май някакви неща. Така. Ай, това се дошло така стана бе. Защото... Добре де. Симетричен е джета. Какво съм му объркал? Един блок навътре, един блок навътре. А, ма той си симетричен. На мен що ми изглежда несиметричен. Нямам никаква идея. Ужас, така много мразя. Защото като нещо ти е несиметрично, ти мяза, че е симетрично. И това съм го забелязал. Така? Отзад трябва да му направя някаква перка, нещо, не знам. Няма нужда. Не, то, те са под водата. Ми явно ще имаме различни модели джетове. Явно. Добре, сега, моля ми обясниш това, защо така стана. Не знам, от едната страна има повече. Не трябва да е така. За кое, за джета ли ми? Мхм. И не знам. Ако не съм много по джетовете. Ай, ти избра по-хубавия цвят. Вау, ти шо го избра такъв тъмен гнусен? Аз го правил вълна. Ах, се тая. Нищо. Така. Аз даже мисля да имам и човек на него. Секунда да видя. Аз опитвам да измисля нещо, как да изглежда малко по-добре. Да, ще направя един човек набързо. Опаля. Така. Добре, това джет ще стане по-хубав, обаче аз пашим човек. Ако не друго. Така. Помогни ми за джета, ако си свършил. Така, още не съм готов. С мога. Добре. Имам идея, много добра идея. Съжалявам се, няма да ти помогна. Така.
Оле-ле. Не! Трябва ми кофа с вода, бъкет. Брат, трябваше да започне май един джет да правим. Щяхме да се справим. Служи на мен такива! Чуваш ли? Идвам. Само една секунда, че се видях нещо, което ми харесва, но мога. Стой. Така. Не. Пак. Добави малко желязо и по моя. Така. Аз доста несиметричен съм го направил, но това не ме интересува. Така. Монстър е. Спокойно можехме да си помогнем. Ама избрахме да правим различни джетове. Чакай. Така. Опаля, аз имам една друга идея. Така. И добре. Ами. Честно да ти кажа, аз съм доволен от това, което стана за моя джет. Това също е готин. Моя порема и човек обаче. Нямам идея какво е това. Дизлайк. Джет, който е изправен. Какво? Титаник джет. Добре, формата на този му се е получила, но само това. Формата между другото не е много добра. Е, правилно е. Ама... Правилно е, ама... Много време имаш и не... Това какво трябва да е? Моля? Аз съм сграда във водата. Ами, това ако не го спечелим, нямам никаква идея какво трябва да направим повече. Този между другото е приличен, малко по-интересен е. Оля-ля, я виж моята! Виж моя човек, виж го къв е пич! Е, очите са му бъгнали бе мамка му бе човек. Аз се гледам моя очите. Гледай си, хората са хвърлили око повече на моя. Да, защото имаш човек. Немо! Само че той е умрял. Той е умрял, ма. Точете най-як от всички. Е, бай ти лодката. Това е... Майко. А, наистина е лодка, не, това не знам как е джет. Оле-ле! Ай, това джет за бебе ли е, бе? Каква е тази седалка? Да, наистина, седалка някакъв човек. Моля? Какво е това? Как сме втори? Чакай! Да, този не го ли видял? Този джет не го ли видял? Видях го, ама този е грозен. Не, по-хубав от нашия е по-ръвен. Не, не, по-хубав. Айде по-густик. Правили сме по-густик на твой клип. Соларната система. Така. Точно нещо, какво ще да ти кажа, че искам да направим между другото. Давай, прави го пиксел арт. Стой, слагам пода. Слагам пода. Ето, така ще бъде пода. Това да бъде вселената. Оранжево с... кафяво. Ще бъде следващата планета. Коя беше втората планета? Монстъра не си го направил слънце. Меркурий, не се прави така. Чакай, бе! Виж, чай да ти го закръгля малко. Не, не знаеш, че ще ползвам и оранжево, бе, брат. Да, знам, обаче аз да ти направя формата, че ме дразни да ти я гледам така. Ето тя формата. Така, правя следващата планета, която... Меркурий, Венера, Земя, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун, просто няма да ги направим всичките, до Земята да ги направим. Така. Много голяма правим Меркурий. Тя е най-малката. Трябва да направиш много малка. Брат, забравя се с това гигантско, съжалявам, не го мога.
Ох, са, и размерите ли ще трябва да гледаме? Ми брат, искаш ли да ти дадат шит? Защото на хората им пука всъщност за размерите. Чай се, зависи за какви неща. Брат, за повечето неща им пука за размерите, съжалявам. Така. Ох, това как ще го направя като планета сега? Ето, горе-долу я направя. Да му направи ли усмивка на слънцето, което от втори клас? Не! Прави я хубава. Прави го хубаво. Така. Ми, горе-долу това има май форма на кръг. Или на яйце по-скоро, но нищо. Пак мяза на нещо. Така. Чакай, де, чакай! Ще му добавя кафяво. Добре, са, просто... Венерата е това, Василе, а кажи ми как да го напраса. Какво? Василе, така. Виждаш ли... Няма значение. Давай, прави направя... просто. Ще обърна цветовете, няма значение. Ами, добре, чакай са. Аз какъв цвят да го напраса, Венерата, бате? Не знам. Ми е това, го избирам. Просто знам, че не е правилно. Това ма майната. И сега трябва да го правя гигантско, бате. Аз просто искам от едната страна да бъде по-кафяво, от другата по-такова. А, няма място за земята обаче. Така. Земята ще я направим ето тук. Монстър е... Дай да направим земята по-скоро, дай земята по-скоро да направим. Меркурий и земята, ти вред ли си? Не, по-добре беше да ги направиш, да направиш Меркурий по-малка. Направих я доста по-малка. Давай, прави земята. Ще ги очертава с черно после, за да е по-яко. Ти направи формата. Добре, че ще ти следя формата. Чакай. Оле, майко. Още едно. Няма как да ги съберем, то много е малък пода, да го бягаме по-чери странично. Малко крива става се. Чакай ми... тук. Ей, тука. Така. Една дълга. Били добре, аз отивам да ги очертава в черно, за да изглежда по-добре. Аз ще направя облаци. Така. Можем да направим такова. Можем да направим едно НЛО отгоре, ако ни стигне време. Звезди! Но спомни жълто насякъде просто. Така. Нали знаеш, че не са само жълти? Те са бели принципно, Васе. Няма такова да. Жълти, червени. А, Васе, ти ги виждаш. Стой! Няма да даваме уроци сега за космоса, молата се. Прави, играем Майнкрафт, брат. Какъв ти космос пипет, не? Мале, земята е малко във формата на яйце отдолу. Стой. Няма приятел, живота е във форма на яйце, по принцип. Стой. Чакай, Васе, нали? Метеорите като ти удари става леко във форма на като яйце, остей. Така е по-добре. Не, така е по квадрат. Не бой се, бе, добре. Приличам... На слънце. Не прави усмивки, молим ти се! Не! Ох, май! Ти харесва, отиваш, ще я махаш сам. Брат, защо? Имаш време да я махнеш. Чакай. Странно. 30 секунди да я махнеш. Странно, но ми харесва тая грозна усмивка. Малко по-тъмно да го направим. Много по-добре. Брат, да махам ли усмивката? Махни я, бързо! Ще те прибия. Ами, май стана добре. Чудех се дали да слуша някъде Истър Ек, ама земята мяза на яйце и си към не няма. Той другата планета мяза на яйце. Не бой се. Да, другата планета значи ли, че мяза на яйце? Да, защото скъси, за да не се докосва. Защото... Защото не се сети, че може да направим земята наполовина. Слънце? Земя? И луната забравихме, бе! Съчинавам да се, ама ти забрави Меркурий и по луна ще слагаш. Къде да не забрави? Не съм не забравил. Спутвам я за на Венера да ти кажа. Нямаме Меркурий, нямаме и луна. Меркурий е по-голяма. Няма и слънцето тук. Това са лайна на различни кучка в яйна. Това е само слънцето, което е... От едната страна е изгоряло малко, ми се струва. Това е готино! Ама е... Симпъл. Мразя хладно. Това тук е горе-долу. Какво трябва да е това? Защо тук има някаква огнена път? Добре, нашето колкото и яйцевидно да е, мисля, че е най-добре. Това дори не е слънчевата система. Това са риби. То май не е гледал. То май му е гледал друга дума. Така, нашата слънчева система с яйцата. Съжаляваме, хора.
Трудно ни е да правим кръговатка. Дай супер пул, ще ти чупа главата, ей! Тази е най-отдясно планета е добра, по принцип. А какви стия кръсове, бе, брат? Това да не е църква. Брат, следващия път ще ги правим квадрат, не ме интересува. Как квадратни, ти нормален ли си? Опа, айде! 144 точки в първо място, удри! Според мен не заслужаваме, ама добре. Според мен си я заслужихме, макар и яйцата. Поред сме се постарали повече от другите. Честно, много се надявах да спечелим и с джетовете, обаче за малко не се получи. Аз лично съм адски доволен от двете постройки, надявам се вие, ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.